Naturalis е почвен и листен инсектицид, произведен в Италия от фирмата BioGuard. България е регистриран от фирма Митица за борба с теления червей по царевицата, картофи и други култури. Препаратът действа контактно и освен срещу теления червей, според научни публикации е ефективен срещу почвените стадии на неприятели като сив царевичен хоботник, щурци, скакълци, диабротика и други. Ефективността се обуславя от механизма на действие на ентомопатогенната гъба Bovaria bassiana, която е активната субстанция в Naturalis. Попаднала в естествената си среда за живот, тя бързо се намножава и осигурява сигурна и постоянна защита за дълъг период от време. Naturalis – безкомпромисна защита срещу телен червей.